И здравейте, приятели! Това ще е следващият епизод на Clash of Clans, в който ще е инфо видео. Ще нападна, ще ви покажа някои неща и ще приключвам клипа. Първото е, че поредиците ми качвам по-рядко клипове, понеже сега съм си вкъщи и просто не мога, понеже майка ми и баща ми са цял ден вкъщи, като сега. И вървам се отново. Първото нещо, което кажа, че няма да снимам клипове малко време, понеже искам да си направя всичките мини на 10 и следващият клип ще снимам, в него ще си пускам тъхато за 6 левел. Това ще правя следващия клип, който ще снимам. Това ще е когато ми се направят всички колектори и мини на 10. Също така знам, че поредиците ми се развиват бавно, но колкото мога гледам да снимам. Нищо ми излиза, бе. И сега се насладете на нападението. И аз отвори вратата ми, шут. Плиз. Между другото ще ви покажа новите хора в клана. И понеже няма да ви... Ай. Лошо. Поне балоните май ще ги разбият тия джайанти. Чакайте да си пусна помощта по тях, че в клана един от новите иска много да донейтва и така да му поискам сега да ми донейтне. Така. Да, иска да е коли. Аз мислях, че Зелда иска. Добре. If you wanna be with me. И сега искам да ви покажа новите от клана. Този. Така. Ето този. За него говорим. Санит БГ. Не, ви я показах май. 11-я тъха ви показах. Пепи. Този Пепи. Да, и това са новите хора. Плана. 12 човека. Друго не знам какво да кажа. Казах поредиците, че ще се развиват бавно. Утре няма да снимам, понеже съм при дядо си в работата с него. Също така и за новите клипове на Clash of Clans, тях ще ги снимам и след като си подобря чем. Ще снимам клипове, което ще има. Сигурно поне 2. Няма значение.
Да, и едно нещо ново да ви кажа. Знамената се сетих, че ако си ги купувам, ще е много добре, защото така мога да си събирам пари в тях и после ако ми трябва за нещо, ще си ги продам. Може да взимам само половината, но поне съм подсигурен, че половината ми няма никой да ги вземе. И това е много хубаво нещо. И надявам се да ви е харесало. Това ще е този епизод и довиждане.